И здравейте, днеска почваме първия ни клип. Ще е на Team Fortress, както виждате, той снима, аз съм то пред него дед горичка с някаква ледена висулка. И аре, аз съм снайпер. Да, стига мрънка за това. Окей. Аз съм тук до нашото и тук са адски много готов, внимавай. Човек, виждам си жертвата и даже две зими. Даже две жертви. Тук това мисля, че е един тапак, който се опитва да ма килне, обаче не. Оули фак! Аз имам 4 кила зими. Бъгва сървъра. Аз направих 2, имам 4. Ще бъгна тия сървър. Що снимаме? Не знам аз. Тук на един объгвам центрото Грузнярско. Ай, умри бе! Без да си познах да е тринг. Не! Фак! Фак! Не бе, умри бе! Не! Аз купвам са. Познай аз кой ще направя. Окей, обичам грозния Дед Трингър. Не мраза го, защото е ужасяващо гаден. И аз тук се забутах в един грозен спай, който ми прасна грозния хед. Аз съм 5 кила и те гледам в момента как си прасна. Почти. Човек, тъпата ножка си я взех за време и не знаех, че може да се взима само така за време. Взел съм се до... Той я направо ми разчлени газа. Буквално. Аз стига мрънка пъти. Ние губим така, че лош късмет, добър късмет не ми дреме. Ние загубихме и без това. Какви са тъпи, бе? Ние направили ли сме нещо? То се самоубикат първата пак. Так му ще взема кил и то се разплока като някаква муха, човек. Да, фак! Аз вземам един така фрикил. И да ме го взима, емулеца. Окей, взех си един фрикил. Само е малко страх, защото на нашия спаун има един тапак, който умира, разбира се. Фак! Шит! Аз ще се самоубия, че. Фак, деветка. И окей. Тук си взема малко хед. Браво! Чудесно! Музика за моите уши! Както се казва, музика за моите уши. Да, знам, че ми се... О, фак, умрам. Не е гадно. Мене си ми кефи. Днеска е 11 април, нали? Да, 11 април. Ами кеф. Човек, ние сме... Аз съм последен, между другото. С 8 кила, ти колко кила си, бе? Не, аз съм предпоследен, ти колко кила си, бе? Другия добър! Ясно. Кога съм станал от сините? Holy fuck! И аз трепа нашата. И се чува за какво ни им бия да.
мога. Потенциалната ми жертва се самоуби. Фак! Сашо! Добра ти Коледа! Там право тази. И вие бяхте двама, ами един избяга. Кой се направи? Това го е заболяло много. Един до мен дойде и се пръсна сам. Аз съм на 2. Омага. Аз съм на 2. Не, жив съм. Престай си. Просто. Аз съм планетно бусче. Да, аз съм от сините. И се опитвам да вздеба сенки на сините. Бе! Човек, аз съм последен в този отбор. Си днеска. Аз съм много зле нещо днеска. Честно, свършвам мапа, what the fuck. Ужас. Кога стана 7 минути, бе? Ти добре. Ти май сме настроени. Добре. Можем да лайвстримим. Аз съм Бу. И то път няма да съм това. Аз съм... И той опит тук с снайперугата. И си дадох хубавата ножка на снайперугата за скрап метал. Просто, нали? Крафна ми са скрап метал. Аз съм първи! И аз... Аз съм такъв. И как можеш да скачаш високо, бе? Не! Търсиха се като говедо. Гасна. Газ, народе! И аз го имам това, между другото. Аз имам и... Включил съм си мишката да ми свети на лилаво. Фак. Влез ми е, добър! Да, бе, аз... Това знаеш колко бавно трепе, човек. Аз трябва да го смея. Чакай да си го смея. Имам бата и риба. Кое... ще взема рибата, че ви кефи. Фак! Не! Това е малко лошо. Шит, търсих се като говедо. Го пробайте си го на нубове. Фак! Вземете го, килнете. Грозния им снайпер! Направо ми разшлини гъз. Фак. Колко кила си, бе, добър? 0, вземи, бе! Тук хич не е за такова само така. Аз ще бъда снайпируга. За такива. Защото ти докато миниш покрай там и някакъв те е обгазил с... Как? Не можем сцепа тъпите хетове така. Той е много тъп. Аз съм с лък и той ми идва пред мене. Това е, че тук забих. Фак. Нещо днес съм много зле с лъка, вече. Залепих му тъпя хет. Не! Много медик, доктор! Умрях. Аз съм пълня пъстък. Умрях като куковица! Що сме прота? Взимай. Добре, мисля, че няма да бием, защото сме пълните. Да